Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте. Малко сложен е въпросът. От какви социални придобивки би било добре да се откажем? Знаете, че има едни понятия, ляво и дясно, дето много малко хора ги разбират. Други казват, че те били отживели. Събитията в България постоянно показват, че те не са отживели и за добро или за лошо ние живеем в едно ляво като мислене общество. Отделен въпрос е колко са левите, колко са десните политици. Не е тайна, знаем всички. Извинявайте, трябва да изключа звука. Че България е е най-бедната страна в Европейския съюз, която много трудно се вписва в европейските стандарти. С ниски доходи, говорихме на обед, какви са заплатите в Германия, средната в Европейския съюз и в България. Отдавна никой не е смятал производителността на труда. Виждаме сега протестите, едно ляво действие, как се посреща с немалко симпатии. И сега в този момент, знаете, има протест, затваряне на кръстовища. И много българи викат, ми нека, така трябва. Хората се борят за хляба си. Ако искаме да станем по-добра държава, като качество на живот, като авторитет, би трябвало да се оттърсим от някои леви идеи, но много се съмнявам дали поколението в момента би могло това да ги направи. Колкото до следващите поколения, хич не ми е ясно, някой учи ли младите хора, най-малкото на какво е пазарна икономика, в която ние живеем. Огромна част, според мен над 90% от българите, смятат, че държавата е нещо, което стои горе с две турби пари и сега зърнарите искат нави пари. Миньорите искат ето ви пари. Ресторантьорите плачат, ми ще ви намалим данък. Няма такова нещо. Хиляда пъти сме говорили, че веднъж завинаги трябва да разберем, че няма други пари, освен нашите пари. Имам чувството, че хората, които ни управляват, стават все по-популистски настроени. Даже последните управляващи, имам това впечатление, че завършили западни университети, получили образование, лека по лека под натиска на народните маси и тех популизма ги завладява. Може би не популистите в България не могат да живеят. Темата, някой ще кажа ни в клин, ни в ръкав, не.
преди няколко часа получих по пощата анализ от АИКБ. Това е Асоциацията на индустриалния капитал в България. Една от трите ли са работодателски организации, в които се прави анализ на бюджета за следващата година. Това е повода. И се дават някои препоръки, правят си изводи. Като хвърлих така едно око и видях, че и те половината от нещата тук си ги оговорим, или аз ги говоря от 20 години, така че мога да добавя и други. Викам, що не му назначат за експерт в АИКБ? Ало! Обидайте пак. Та, за какви социални... Някой ще кажа, аз никакви социални придобивки не говорим. За социални помощи. Нулевото ДДС за хляба е социална придобивка, която ползват всички българи до един. А има 100 000 българи, 100 000 българи по статистика, които, чиято заплата е над 5 000 лева. Тези 100 000 българи си купуват по-евтин хляб. Като получаваш 5 000 лева, що трябва хляба, който от 2 лева сега е на без ДДС, да кажем 1,80 примерно. Защо? Тези 100 000 българи с големи заплати ползват евтин ток и не искат тока да се увеличава, ако може до 38 година. Утре, като бензина стане над 3 лева, те ще ползват, пак ще въведат сигурно по 25 стотинки на литър. Кому е нужно? Дали ще се намери един от тези 100 000 души, който да каже, аз не искам тези придобивки. Аз мога да се плащам всичко. Нека да има за бедните. Така, какво друго пише в този доклад? Здравейте! И слава Богу, господин Владиш, на третия път се сетихте, че хора ви звънят. Хора, аз съм ви в Кожелев. Човек с голям уча. Миналата година и по-миналата майче ви напомних някъде по пролетните месеци, е тук в пенсионерския клуб, как се раздават едни консерви с зелен фасул, с грах, с не знам си какво си. Идват едни баби и дядовци, някои с колички да си ги взимат, но идват и майки, т.е. идват синове и дъщери с Ауди, с БМВ, с Мерцедес, с софийски номера, да вземат на майка си и на баща си подаянията, които им дава пенсионерския клуб от името на социалните помощи, да ги сложат в багажника на Мерцедеса или на Аудито и да ги откарат там към дома на майка си или на баща си. Първо. Второ. Колко са хората по-възрастни от мен, пък може би и по-млади от мен, а вчера навърших 71 години, благодаря за поздравленията. Колко са хората по-възрастни или по-млади от мен, които притежават по едно, две, три жилища, част от които не ползват изобщо. Плащат си данъците, обаче казват, че парите не им стигат, защото трябва да се плащат данъците на тези жилища, които те не ползват. Даже не ги дават някои и под наем.
колко му струва на дядо Владо найема за този огромен 400-ен апартамент на Пера Тошев, където предполагам, че той живее сам. А то не му е найем, дяме данък сгради. И там всичките други последствия, там вода и така, и ток и т.н. Ето това е криво разбраната цивилизация в България, господин Тодоров. Добре. Така, това сме го говорили. Тези помощи е една гнила практика, въпреки че има хора, които им са дошли дюшеш, както се казва. Това е гнила практика, защото съм обяснявал надълго и на широко, че 50%, но око говоря, от парите, отпуснати за бедните хора, отиват за администриране на услугата. Комисии, които съставят менюто, адвокати, водят се дела, оспорват се, правят се търгови, комисии, транспорт, охрана, застраховане. Половината пари отиват в нечии джобове. И има хора, които живеят на гърба на социалната услуга, която се формира не от пенсионерския клуб, а от Чичо Ханс и баба Грета, които заделят от своите пари в Германия. Тук изходът е да има ваучери. Втория проблем е доколко е справедлив подбор. Доколкото знам, тази чакана от много социална услуга има, се формира или списъка се формира на база кой е получил право на енергийни помощи при 2 години ли беше. Където доста документи се дават. Разбира се, едва ли не знам дали има колко апартамента притежаваш. И на кого се водят те. Така че няма социална помощ, която да е 100% справедлива. Разбира се, има един изход, отиваш за помощи и казват гладен съм или имам такива доходи. И признаваш, имам апартамент, няма. Кой ще признае? Всеки гледа да излъже държавата. Пак казвам, имах. Това по принцип е полезно нещо, но може да се направи по друг начин. И всички, които са в играта, си мълчат. Има и други тънкости. Че при търговите за доставка, а от тях се печелят много пари, ако дадеш добра цена, единственият критерий е да дадеш примерно всичко на куп на най-ниска цена. За да вземеш на най-ниска цена, трябва да купиш огромни количества. За да имаш пари за огромни количества, трябва да имаш и ни, да не кажа, натрупани по съмнителен начин пари и ред други. Отделен въпрос е, за да намериш ефтино рисо, риза ще бъде с гъгрици, примерно. Пример. Та така. Но говорим и за други. Казахме, задържането на цената и на бензина е социална помощ, нищо друго. Социална помощ на калпак. От АИКБ настояват да се съкратят социални придобивки на хора в трудоспособна възраст. Предполагам за помощите за безработни. В България е в демографска криза. Няма кой да работи. В същото време не знам колко хиляди хора, съкратени, стоят там 9 месеца или 11 или на помощи. И им са работи или работят тайно и си получават и помощи и някаква заплатка и лъжат държавата. А те получават помощи, защото няма подходяща работа за тях. А няма подходяща работа, защото те се правят или на много образовани,
и квалифицирани. Или самата подредба на службите е такава, че всеки вика, бе, пусни го там да получава, не знам, каква минимална заплата или половин. Защо един педагог или не знам какъв съкратен да трябва да бъде на социална помощ за безработни? Не може ли да стане кондуктор? Не може ли той бил квалифициран? Айде, не може ли да стане продавач в Била? В Била е една позната работи. Студентка за 4 часа 900 лева. Не са малко 900 лева. Ало? Ало? Емилиевичова. Сега от АЕКБ настояват за плавно увеличение на пенсионната възраст. Е, тук вече е много труден въпрос. Знаете, че Франция възстана, когато Макрон реши да увеличи пенсионната възраст. Той не за друго. Не защото иска да експлоатира хората до последно, а защото не достига и там работна ръка. Има застаряване на населението. Ало? Аз, Евгений, не знам дали как да се... Но такова тълкуване аз го намирам извратено. Защото то е абсолютно невярно. Значи, първо, социалните помощи в България въобще не влизат дори в 20-те в класата. Са много, също те са най-ниски. Само че в момента не мога да изпратя линк, нямам време да докажа. Пълна извратиняшка работа е това. Нали, да, че, тя няма е никъде в Европа. Аз не знам къде е има, освен в опита са Люпен и Путин да прави такава политика. Крайно дясна, отвратителна политика. Значи, това първо не е вярно. Първо най-напред това не е вярно, че ние имаме помощ. Нашата... Не е там проблема. Проблема е, че ще урежем някоя социални помощ, ще спестим най-много 1 милиард страната. А проблема е да се видят цените на всички обществени проблеми. Темата е социални придобивки. А Живко Желев наведе разговора към помощи. Да, ама помощи... Говорим за придобивки. Задържани на цени. Ниско ДДС. Малко са в сравнение с европейските. Само нека да това? Накрая, което го оставих за накрая. Нашата политика е путинска политика. Няма никъде в Европа плосък данък. И това е капиталистическо да няма, а не е комунистическо. Така че най-капиталистическо, само в Русия има такъв отвратителен плосък данък. Ще много повече, не, това ще урежим на безработните помощта. Ами колко е помощта на безработни? Тя е нищо и тя е само 3 месеца, най-много до една... Не говоря за това. Не говоря за помощи. Говорим за придобивки най-общо. Не, защото психолога трябва да отиде да работи в Билата. Ами, що да ни отиде? Психолог колко е дала държавата да го обучи? Защо ще работи в Билата? Плюс това на него му се дава само 3 до 4 месеца, след това той се оправя. Как и в другите страни? Що ни гледаме Европа, ни гледаме Америка дори, където по-не е социална, верно е. Ами ние сега си мислим, че там не е закопанал там заек, защото само обществените поръчки са 5 милиарда, ако са, всички са на двойни цени. Всяка една обществена поръчка няма контрол. Това е друга тема. Краденето от корупция и от плоския данък милиарди. А ние сега ще урежем на бедния пенсионер социалната пенсия или пък... Не говоря за това! Еми, добре, придобивки. Извинявай, ма нещо не се разбираме. Не говоря за социални помощи, за социални пенсии. До тук какво казах? Нулево ДДС на хляба, който потребяват 100 000 милионери, да ги наричам. Задържане на цени на ток, на бензин и най-различни... Намаление на ДДС на ресторанчорите една година след края на ковида. Минимална заплата още не сме говорили, която се дава на калпак. Говоря за всички неща, които...
които се дават на калпак, на бедни и на богати. И ред други неща, които задържане сега протестиращите искат 15 години да не ги пипат. Поддържането на губещи предприятия. Това, което загроби България 90-те години и когато след 7 години започна приватизацията, която трябваше да бъде бърза, както Полша, викат Костов провали. Погуби икономиката Костов, а тя вече не струваше и нищо. Както е да е. Социални помощи нека да има, нека да бъдат и по-високи, разбира се, сигурно. Тези неща, които ви говоря, почти повечето не съм ги измислил. Аз са част от доклада на АИКБ. Колкото до какво беше там, който не можел да стане кондуктор или продавач, що па да не може? Що па да не може? Аз не знам, 4 месеца ли или 9-10 месеца, ако не и година. И много хора се умяват да работи, пък не знам защо, ай сега тук навлизам в една спорна тема, колко е нашето майчинство, колко е Съединените щати. Те да не би да са по-бедни и да не искат и те да им майките да раждат. За съжалявам. Още помощи на калпак. Затова говорим Христо, не за социални помощи. Безплатни учебници на учениците от 1 до 12 клас. Ама чакай, ученика през лято ходи в Дубай и в Канарските острови с мама и тате, а аз ще му оплащам безплатния учебник. Много се извинявам. Еднократна помощ на всички ученици, първи, втори, трети, четвърти и осми клас. Мама носи iPhone за 3000 лева, ама няма пари да купи раничка на детето. Безплатни детски градини за всички деца. Коледни и великденски надбавки на всички пенсионери, включително не с 4 апартамента. Хайде, Христо, сега кажи, ти за ли си това или не си? Ало? Вече съм го давал този пример. По времето на Славчо Атанасов, когато бяха безплатни детските ясли и градини, номер 36, всяка сутрин една майка с BMW X5, бял джип, красив, чисто нов, караше детето си в детската ясла на първия етаж в хода, след което пак се казва, качваше на BMW X5 и се заминаваше там по нейните задачи. Христо Николов говори глупост. Христо Николов много често е пристрастен. Христо Николов много често не се изяснява кого точно той защитава. Себе си ли, другите ли или комшията от съседния блок. Христо Николов, когато преди малко така излагаше своята теза, пропусна една важна особеност. Социалната услуга е услуга за хората от социума. Но социума не е цялото според разбиранията на съвременните политолози и социолози. Социума не е цялото общество. Социалната услуга е предназначена за онази част социума, която има нужда от тази услуга. Задачата на тези, които дават услугата, е да преценят кой точно има нужда от тази социална услуга. Иначе всичкото става BMW, Хикстед
детето в безплатна детска ясла. Благодаря. Ето сега какъв парадокс стана. Червения Живко Желев мисли като капиталист. Това, което той каза, го пише в доклада на Асоциацията на индустриалния капитал в България. А Христо Николов мисли като комунист. Примерно, тя работа е, че Христо Николов служи знак на равенство между придобивки и помощи. Така, това, което каза Живко, го има в доклада на тези мръсни капиталисти. И се казва, че според изследванията от всички подпомагани, една трета имат нужда от безплатни учебници, безплатни детски градини и примерно консерви. Две трети нямат нужда. Две трети живеят на гърба на бедните, от които се дърпат по някакъв начин пари. Две трети. Излишни милиони. Ама никой не мисли. Или ги мързи. Как да отделят едната трета от двете трети? Ало? Ало? Да. Добър ден. Я да се включа като Стив Лъкитър от Тото. Абе, само един въпрос да задам на Живко. Абе, тия при това положение, тия където дават, как ще вземат тогава? Айди, чао! Не разбрах кои дават, кои вземат. Има един, пише в доклада, още по-голям проблем. Това е централизацията в България. И България, доколкото знам, е една от страните с най-голям процент на преразпределение от бюджета. Половината бюджет, примерно, се преразпределя в София. Събират от всякъде парите, от горно на надолнище Пловдив и Храбрино, отиват в София и ги преразпределят в Каспичан и Видин. Примерно. Има държави с... Доколкото знам, преразпределението храни и там армия, институции, но в България, доколкото знам, е едно от най-високите, което, разбира се, води до субективизъм. Примерно, на Чирпан или на Градина, айде, пример, няма вода. Трябва да се отделят за вода. Но онзи, който разпределя средства, казва не, те ще отидат за стадион в Пловдив. Ало? Значи въобще, извинявайте, ма въобще не можах да ме разберете, но аз може би не обясних. Криво разбрано ме разбрах. Особено Живко, ма Живко е ясно, той е книжен плъкча, философски неща с най-новото преди 40 години, то е ясно, че той, нали, освен да коментира зрителите, няма да вземе да коментира казуса, да каже как вижда данъчното облагане, защото не го разбира. То е ясно. Въпросът е сега, кой иска да каже аз. Аз съм доста много на тези теоретици от тази асоциация, защото наистина пишат неща, които само в Пусия ги има. И ги представят като свръхкапитализъм. А то не е никакъв капитализъм, а путинизъм. Нямам предвид само тази статия. За кого имах предвид? Имах предвид, че аз също съм против всякакви безплатни учебници, всякакви придобивки за енергия, за бедни помощи. Против съм с това нещо. Защо съм против? Защото от Асен Василев разбрах на въпроса, който му зададах в Пловдив, че само разпределението, което още не са го измислили, кои да получават енергийна помощ, оскъпява с 80% разходите. Един гигантски щаб се прави. Кой учебници? Учебници, когато бяха безплатни. Когато не бяха безплатни, бяха два пъти по-евтини. Сега един учебник 30 лева струва. А пък брат ми ги печата, реално струва някъде към 3,54. Защото държавата дава пари, нашите хора има за всеки. Затова съм против такива придобивки. Но
парите от тези, които сега хората, бедните хора, не могат да си ги продават учебници, енергия и всичко, трябва да се дадат от някъде, чрез повишаване на, и тогава няма да е на всеки, защото тогава ще повишат наистина и по-лесно, защото има администрация вече изградена да дава пенсии, да дава помощи за безработни. Когато те се нормализират, така че безработен да може си купи учебници, да може си плати тока, отпада цялата администрация за хилите видови помощи, лорис, леща, ток, отпада. Но трябва това да се вземе от някъде да се увеличи и това първо, което иска да кажа. Второ, това цялото, като сборуваш, е една десета от това, което асоциацията плюе и е против. Защото асоциацията дърпа назад същата асоциация. Не дава се повиши заплатата. Обаче, като ѝ кажеш, абе чакайте, бе, плоския данък, къде го има в Европа? О, не, не го пипайте. Ами тогава аз също ще кажа, що тогава богатия ще плаща един и същи данък и бедния един и същи. Нали учебниците да е било така? А да ги пита вас, защо само България няма прогресивен данък? И тогава ще дойдат милиардите оттам и няма да има въобще проблем с разпределението. Тогава се плаща на пазарни принципи. Учебника се купува от циганина. Обаче да му се дигне там с 100-150 лева основен базов доход или от някъде другаде. Защото само той ще го взима. Няма го взима капиталиста или богатия. И ето как се решават проблемите. И както са решени в цяла Европа са така. В Чехия за всякъде. Само у нас е извратено всичко. Сега пак ще влеза в спор с Христо. Когато дойдоха онези лошите ран и ът и ни написаха един голям доклад и 10 точки. И точка 5 беше, доколкото си спомням, ниски и прости данъци, за да не може да се краде. Тоест те имаха предвид, че едни по-сложни данъци, като подоходния, българина със своята комбинативност и склонност към крадене от държавата ще измисли 100 начина. Виждате в Европа, дето има наистина чудовищни данъци при прогресивно облагане, ходят някои да живеят в Русия като Жерар Депардио, други в Швейцария, трети на Каймановите острови, ма тези, които могат да си позволят. А камо ли в България? Вие знаете ли какво ще стане? Те се разруят на фирми и фирмички, за да се намали дохода. Те сега, за да се избегне облагането от ДДС, хората имат по 20 фирми. Па тогава ще имат по 200. Хиляди начини има да не плащаш. Ще прехвърлят фирмени разходи, т.е. лични разходи и лични такова на фирмата. И най-страшното ще минат в сивия сектор, за да ни плаща. Защото как българина ще го накараш да даде половината? Той сега 10% не иска да даде от плоския данък, ще го накараш 50%. Ма никога! Невероятно затъмнение ще стане в икономиката. Колеги пишат нещо да рестартираме. Да, рестартирайте. Още един проблем има в този доклад. Той не е отнесе от вчера и го знаят всички. Българинът, като завърши 7 или 11 клас или малко повече, и смята, че се е преучил и не иска да си смени занаята професията. България е на последно място по хора, по така нареченото учене цял живот. България е на едно от последните места по цифрова грамотност. Професионална квалификация след завършване на образованието в Европейския съюз придобиват нова над 11%, в България 2%. Тоест казваме,
педагога, да не ги нарочваме, условно взимам, педагога не ще да се научи да стане не знам какво. И не ще. Той цял живот може да стои на помощи, да плаче. Примерно казвам, айде да не обидим педагогите. Но, айде, нали виждате миньорите? Доколкото знам, в тези пари, които все пак ще остане нещичко, като се поукрадат европейски, те могат, гледам обяви, курсове или не знам какво образование за монтажисти на слънчеви панели. Търсят се. Има, изглежда, голяма инвестиция. Какво пречи на миньора, който там в мръсотията работи, да се преквалифицира? Ама той в мръсотията взима 4,400. А там ще бъде на норма и ще направи, трябва да направи, не знам както и те. Огромните пари за администриране са също огромен проблем, разказвал съм ви. На времето, по времето на Рейган, който уж нищо не разбира от икономика, отиват при него и му казват, имаме ини програми, има голяма безработица. И трябва да открием спонсорирани работни места, преквалификации. И той казва, окей, колко струва програмата? 100 милиарда. Той вика, добре, ще ги намерим. Те вика, добре, благодаря господин. И той вика, момент, колко от тези 100 милиарда отиват за администриране? За чиновниците, които ще решават кой какво ще получава и какво. Те му казват 50 на 100. Той вика, съжалявам, Америка няма 50 милиарда за чиновници. Пуснете магистрали, който няма работа да работи на магистралите. Ама Рейгин. Ало! Ало! За последен път се обаждам. Стигам, слушам. По тези информационните там канали, нали, официалните, за цифрово ограмотени банки, фирми, отделни българи, отделни лица, които на, разчитайки на цифровите си знания и познания, са излъгани с милиарди, с милиони, с десетки хиляди левове, с хиляда лева, с некоректно получена стока и така нататък. И защо ми е тогава да се ограмотявам цифрено? Добре, Живко, извинявай, това са, ей така, лавда става. Иначе, по принцип, ясно е, че компютърните престъпления най-трудно се разкриват и стават все по-чести с увеличение на броя на компютърно грамотните. Когато ти върви този занаят и по душа си мошеник, само че ако ги нямаше компютърни технологии, тези компютърни мошеници щяха да бъдат джипчи, той но и също. Като на гласа. Ало! Здравейте, здравейте, господин Здоров, Петър Меч на телефона. Аз имам две точки, които ще спомена. Аз имам две внучета, които са в първи клас. Едното живее на Шакбазя, научи в армейното училище. Освен, защото вие там сте израснали. Така. И дава сега 300 лева. Обаче, какви са условията на два транша? Първи път, първият срок ще дадат 150 лева. Вторият срок, ако няма отсъствие и закъснение, така, тя дълга ще бъде дозволена с времето. Викам, бе, дядо, ети 500 лева, една, една пенсия на дядо. Майко, ще имат пари, но аз за мен, за мое удовлетворение. Второ сега, говоря, да не кажа голяма дума, ресторантьорите, еми те сега тях е не да съчкуват. Когато Лани, господин Тодоров, и намалиха ДДС-то, вие видяхте в някой ресторант, някой хотел да има намаление? Не. Просто държавата пълни гуща на тия
да не кажеш думата като Живко, тапанари. Е, това е да, да ни... Точно е много, много пресилена. Аз на моята майка на време съм се карал, че ходи в съвета да си има социални помощи. Как бе три срасни, как може? И тя ме отговори. Ами ония народния партизан на Георги Ери, кой си има ходи за помощ, а тя не ходи. Е, това е държавата. Благодаря ви. Така, сега да ни нарочим пак педагозите, но доколкото чух наскоро, учителите в България получават пари за облекло. Не е работно облекло, пари. И те са безотчетни. Едно време, като даваха да си купиш в телевизията на операторите костюм, че като ходи да снима Тодор Живков, да не е пошарена риска, и искаха фактура. Сега не им искали фактура, дават им примерно 300 лева. Ма, доколкото знам, учителите днес не са умрели от глад. Що учителят ще взима 300 лева от нашите пари? А защо колегите тук в частния сектор, никой не им дава 300 лева? Кой е решил, че учителят трябва да има нови дрехи, ама ако не иска да си купи, да си ги изяде? Кой? Извинявайте, що е нужно? Кой знае колко взимат пари за дрехи, които не ги използват? Не са малко. Башка, полицай... Ало? Само една реплика. Да. Прилости навсякъде. Що обаче едрия инвеститор ще получи 100 милиона от нашите пари да направи завод? 100 милиона, не 300 лева. И то от нашите пари. Защото инвеститор клас А. И трябва земята да му е безплатна, трябва да е платена от нашите данъци. Или пък другия инвеститор, който е по-малък от клас Б, ще получи 100 хиляди. Или пък ще получи 50%, ако си направи проект за нов завод от нашите данъци. 50% на Макс Ком ще му ги платим ние от нашите данъци. Айде видим сега къде е справедливостта. Добре, и сега това по принцип е ляво мислене. Разбира се, е спорно кой инвеститор АБВ. Мисля, че в цяла Европа или в много страни, които привличат инвестиции, има такива режими. Когато трябваше, се борихме да правим завод на Volkswagen и спомни, че Турция даде по-добри условия. Въпросът е дали е икономически логично, ако дадеш 100 милиона на един завод, би трябвало да е ясна сметката, че този завод ще внесе 100 милиона данъци за 3 години. Примерно. И след това вече данъците ще са на кяр. Това е логиката. Има логика. Но дали се прави сметката или има наши и ваши? Алло. Алло? Да. Току-що пуснах и малко сванах той, който се говори, по-точно не знам дали е залегнато като тема. Но искам да ви върна в миналото, по-точно преди Нежната революция или така в този комунистически или социалистически строй, или какъв беше, що беше, не мога да го, да го формулирам. Сега, значи, квартала, където живее, имаше една къща с една сутерянска стая, от която от тази сутерянска стая 10 семейства взимаха апартаменти. Хвърлят по една кофа вода на стената, идва комисията, детето, нали, така, разболява се, влага, тъй. Значи, две от семействата, едните, които лично ги познах, майките и бащите им имаха къщи до пожарната команда на 3 етажа, пълно с квартиранти. Обаче те кандидатстват и им дават, те били отделно семейство, младо семейство, им дават апартамент. А кажете сега. Сега, тези мушинги, или да ги наречем, ма те ни бяха, защото аз също, за да взема апартамент, се регистрирах на едно таванче. Ма нещото имам къща до пожарната, живеехме в една стаичка, в друга стая брат ми, хола, майка ми и баща ми,
Но съм живеел в собствено жилище на мама и тати и нямам право на апартамент. Живея в една такава стаечка, но нямам право със собствените си пари да купя апартамент. И фиктивно. И всички тези истории, които са забравени, съм ги описал в един роман, който може би ще излезе до година. Така. Сега, една от най-трудно постижимите цели на дясно мислещите хора е така наречения клас прослужено време. И ни казват, ми хората са се трудили 30 години. Да, да, ма. Примерно, аз наемам човек на 55 години, примерно. Или някой друг. И трябва да му плащам за това, че той е работил някъде. Колко е работил? Дали се е пропил? С какви болести идва, защото е водил нездравословен живот? Но трябва да му плащаш клас по прослужено време, за да има да пи две ръки отгоре. А в това време един млад човек работи три пъти повече от него и получава два пъти по-малко пари. Дай да видим кой ще каже за този казус. Ало! Кой ще каже? Добър вечер! Ами аз ще кажа, което е свързано с въпроса за социални придобивки. Социални придобивки слизат и когато речеш да гледаш стар човек, нали? 2013 година, понеже майка ми да я смисла от оня свят, 2006 получи инсулт. Работи в френска фабрика. Две години, като ходи на работа, не бях вкъщи да полага нужните грижи. Редовно имаше и кризи от вътрешно, от нервно отделение. Има миксерос, аз ги изкарах по 4-5 пъти, понеже джипто, макар че и даваш формуляр, иска пак. Така, аз същевременно бях платил в Пловдив в НАП, когато се сменя личната карта и четвърта книжка. Точно тогава бях на 55 години, 55 е набор съм, който не знае като това гълъп и по-малък на година. Така, Москов дигна 5 години назад да се плаща здравни осигуровки. Петър Москов се сърди, що го наричам, защото друг не го е нарекал цяла България нацист, това съм аз. Като съм гледал няколко пътя Валя Ахчиева с тубите, които на терминала ще ги карат да ги правят на ампули. Сега няма да казвам къде, вие сигурно знаете. Защото няма до края да ме слушате, може би. И същевременно, аз като бях преди се пенсионирал от пилмония, отидай в Първомай, има съветва, ако не отидеш да ги платиш, ти си плачеш на частно. И пак няма да си здравно, аз съм осигурен, като работя на работа. Обаче и те 5 години назад от Москов, 1034 лева платих и затова аз винаги съм против да има депутати, да има такива, където страда от народа. А и те са като някакви паразити, които страда целия народ. Депутати и мутри, това са най-вредите от и големи България. Добре. В принцип, депутатите не са вредители, но сигурно част от нашите депутати са точно такива. Ало! Да. Абе, виж какво, Тодоров, значи много плява се изсипа тук, плява, бе. Абе, дай сега, моля ти се, сега малко да мислим рационално. Значи, аз съм доста озадачен от тази програма, която на хора, които имат дърва и въглища печки, значи се отопляват, заменят им отоплението с климатици. Значи тази програма аз така малко не разбирам. Защото те хора ще остават печките пак в къщи. Нали, не им ги отнемат. Имат комини на сградите и дават им и климатик. Слагат им и климатик. Добре, подаряваме им по един климатик, като на бедни хора, подарявам един климатик. Обаче първо този климатик дали има достатъчен коефициент на енергийна ефективност. Значи има климатици, които горят 1 киловатт, а отопляват с 6 киловатта. Сегашните климатици
Фуджико и така разни други такива японски климатици. Специално за Япония са направени. Япония има такава програма. Произвежда много производителни, качествени климатици и ги снабдява целият народ с такива климатици и после след 3 години като работят им ги изкупуват като втора употреба и ги продават на нас. Обаче аз имам такъв климатик, който работи след 3 години в Япония, 10 години работи в къщи. Значи да, консумира 1 киловатт, а дава 6 киловатта от отоплителна мощност. Това е доказано с формули, с всичко. Така, разбира се, при външна температура 7 градуса. Така, при 7 градуса се измерва този коефициент на енергийна ефективност. Обаче сега, те хора, които им се раздават, те климатици, дали ще ги използват? Аз и друго, което исках да кажа, това, което са бърщолеви от незнаещи галфони, за това, че социални помощи се дават на хора, които нямат право, или пък са богати и пак отиват да вземат. Това не е верно. Първо всеки наемател е длъжен да плаща авансово данък 10% за наема, който той плаща на наемодателя. Разбирате ли? Авансово. Всеки месец той изпраща в НАПА 10% по този начин на наема, който взима наемодателя е деклариран. И тези суми се знаят и те са в национална база данни и когато се провери един наемодател, дали дава поднаем и има... Добре, последен зрител ми. Сега разбира се, не всеки получател на социални помощи се е декларирал апартамент. Те могат да се водят на сина, на щерката, на братчеда. Последен зрител. Ало. Искам да допълна то, където говори за плява и дето говори за еди какви си. Самия той от тях, защото аз много добре слушам по вашата телевизия, когато се дава, че те, с които са за социални монтират климатици, те предварително печчин ги тварят в камиони и на място на тях им слагат климатици. Единствено, което за да бъдат сигурни, би трябвало комините, където извеждат отгоре на жилища, да ги примандат, да запушат дупки, да знаят, че те няма повторно да се вземат печка. Добре, това разбира се е така, но какво коства? Вземеш климатика, предадеш си печката и за 40 лева си купиш още една печка. Разбира се, въпросът е, ако си на твърдо гориво, дали ще излиза по-евтино. Но основното замърсяване идва от хора, които употребяват печки, доколкото знам, които горят до грама, примерно, която е най-отровната, и като тя е с разни химикали, бойдисана, шпаклован, така. И тези хора, които имат достъп до безплатен дървен материал, ще си купи за 40 лева една печица и отново ще замърсява въздуха. Ако му замажат комина, той ще направи дупка в прозорица. Последен зрител. Ало! Здравейте! Здрасти! Позволявам се да се обадя не за друго, а за това да задам следния въпрос. След нападението на Япония над американска база Пърл Харбър, щатите влизат във война с Япония. Принудени да се обраняват, така се каже. И на другия ден масово се записват младежи в армията, защото тя не е била наборна като при нас. Също така, на призива на президента Рузвелт, в индустрията навлизат жени и мъже и общо са били залети 14 милиона американци. Кажете ми, господин Тодоров, кажете ми, уважаеми зрители, ако при нас се належи това, ще има ли някой да се запише доброволец? Последно обаждане беше. Но този въпрос ще си позволя кратък коментар. Сутринта, като започнахме да говорим за нападението на Хамас над Израел, и аз ви казах,
който си спомня, че се кефя на русофилите и да им греем сира, които ще им е много трудно да се ориентира, защото няма указания от Москва още. И второ, как ще се умеят да застанат на страната на Хамас? Тъй като русофила по принцип и е расист, националист и да не обида някои просветени русофили. И гледам, появиха се из интернет карикатури на Соломон Паси. Соломон Паси е някакъв символ на Европейския съюз и европеизма и, разбира се, е враг, защото не обича Русия, и започнаха да нападат Соломон Паси, да рисуват карикатури, що ни отидел доброволец в Израел. Представете ли си каква гнусна пропаганда на ръба на антисемитизма и расизма, само и само да угодиш някому, да ни кажа кой, до утре.